Ахмед, бихте ли ни разказали за събитията на 8 февруари, 8:30 часа, когато съпроводихте Мартина при повторната ви визита в изолатора? Значи сутринта в 8:30 тръгвахме за работа и решихме да се отбием в изолатора, да покажем снимките на кученцето. Да. Може би някой, нали, Да да се го е спомни. виждал, да си спомни нещо. И влезнахме веднага с колата, портала беше отворен. Да. Излезнаха там. Имаше ли маркирана общинска кола? Да, В имаше. двора имаше. Така. Вие изчакахте Мартина в двора? Да, Мартина им обясняваше, там Да. показа снимката на кучето. Да. Вие чакахте в двора. Чакахме в двора Видяхте ли нещо необикновено? Чухте ли нещо? и кучетата изкричаха. Така. И зет ми каза, вика, яла да виж, вика, какво става тук? Откъде се чу квичението? От гаража. Имаше Така. една цепнатина. Да. Който е с метална врата, Да, пролука, метална врата. под нея и Чука се удари, едно куче се удари във вратата. Да, чухте удар и куче се удря във вратата. Беше ужасна работа. Направо като погледнах, кървища, Вие погледнахте през къде? през процепа. Между двете врати имаше така процеп. Така. Беше ужасна гледка. Кръв. Видяхте кръв. Едно куче така се отваряше само устните. Видяхте агонизиращо животно. Да. Имаше ли убити животни? Около 10-15 убити Така. и 3-4 Агонизиращи. обикаляха и искаха да излезнат през тая малка цепнатина. Така. А видяхте ли някакво човешко присъствие вътре? Имаше един човек с една примка, Да. нещо дървено беше и отпред с тел. Да, стандартна И с една примка, да, за тръба. кучета. Да. И беше в гръб и като се обърна така ма видя и почна да вика, къв си ти, що гледаш тук? Да. Явно Кой си притеснен. И направо избяга така в дясно и се скри. Така. Заподозряхте ли присъствието на други хора? Отвънка имаше един човек, като навидя имаше една количка, пълна с кости. Аз съм израснал в касапско семейство Да. и знам, че тези кости са от кучи. Просто Не приличаха на кравишки или телешки кости? нито агнишки, Нито пилешки? нито кравишки, да. Така. Те бяха в Те бяха в една количка и той започна с една лопата да ги прехвърля в един варел. в варел. Така. Значи нещо като транжорна сте видяли. Да. Явно са преварявани, защото нямаше въобще месо по тях. Бяха Така. изчистени много добре. Значи, мъжът е бил явно притеснен от факта, че вие Да, сте, той го, се че вие оплаши. сте го наблюдавали. Оплаши се и Дори- от тъмнината викаше, кой си ти? Така, този човек може ли да го разпознаете? Да го идентифицирате, искам да кажа. По гласа, По гласа. бих се опитал. Бихте го. Рай, разкажете ни за вашата версия. Какво се случи на 8, в 8:30 сутринта в изолатора? Значи не беше 8:30, към 9 без нещо беше. Да, да. Защото тръгваме от Кричим, нали, тръгваме в 8:30, Така. че 9 без 15 някъде. Да. Влизаме в изолатора на 5 км ли беше там? Да, Петя, Пазарджишко шосе. Да, Пазарджишко шосе. Ние направо нахълтахме. Да. Беше отворен портала и викахме, нали, да нахълтаме, да видим, нали, какво Да. става. Металната врата беше отворена, Да. за ваш късмет. Да, и Така. какво влезахме в класа. С колата, да. Излезнаха, нали, там. Пазач ли там, не, пазач ли беше? Да. Други хора излезнаха. Къде отиде Мартина тогава? Значи тя отиде в изолатора вътре, нали, Така. да търси кучето. Да покаже снимката. Да, покаже снимката, да. Да, а вие с А ние с Ахмед, значи бяхме така, на двора. на двора бяхме, до една метална врата като гараж. Да. Да. И както се стояхме, нали, така, и чакахме на Мартина, нещо направи тук, нали? Чу се удар по вратата ли? Не. Значи се удари Чу се нещо, удар, нали? Удар така. се чу, нали? Изглежда кучето се удари във вратата. А чути втори удар във вратата? Да, нали, той е, Така? нали, желязна врата, метална, и се чу, нали, да. удар. Да. И кричение, нали, изкричено ни кучето. И, значи вратата горе си има едни такива отвори.
И погледнахме, нали? Вие погледнахте, да. Да, през отворите. И Какво видяхте? значи видяхме към 10 на кучета умъртвени, обаче току-що умъртвени, защото трепереха още. Да. Агонизираха. Имаше ли живи кучета? Имаше. Агонизиращи ли бяха? Кучета имаше живи, даже имаше едно малко куче, беше му скършена гръбнака и пълзеше с предните лапи. Така. И това куче, където беше паднал до вратата, значи той още беше живо, така, нали, агонизираше. Даже от устата му течеше кръв. Да. И значи отдясно имаше една врата, имаше там един човек, нали? В тъмното. До вратата, те се скриха, изглежда. Нали? Лице видяхте ли? Видях един с една шапка, един висок такъв, нали, с едни тъмни дрехи такива беше. Да. И в ръцете държеше, нали, примка и другата ръка Да. тръба. Да. Обаче се скриха много бързо, нали? В Да. навътре влезнаха там. Естествено. И това видяхме. Друго, 4-5 кучета живи бяха, искаха, нали, даже драпаха под вратата, искаха да излезнат Да. кучетата, нали. После дойде един друг, нали, не знам какъв беше, той някакъв. Не. И имаше една количка с кокали такива. Да. Нали. За които говори Ахмед. Да, за които говоря Ахмед. Значи те бяха много изчистени, нали, хубаво, филно изчистени. Значи те са ги сварили. Отделени от месото. Отделени от месото, нали, много хубаво такова, нали, даже. Така. И с една лопата взе да ги рине и ги слагаше в един казан такъв. В казан. Да. Така. И после Мартина излезе, нали, качиха се колата и си тръгнаха. Това беше. Как си обяснявате вие случилото си? Това е... На какво ви приличаше това? Това просто един човек не може да го направи. Те са изверги. Това е жала на преднамерено убийство. Да. Това искате да кажете. Да. Така. И при наличието на 10 мъртви трупа и още толкова агонизиращи, и на 2-3 мъже с примки в тъмното, Да. единственото логично обяснение е, че те са хората, Значи как да го нарича? те са извършители. Масово убийство на животни. Те са извършителите. Кой друг ще ги извърши? Всеки нормален човек би. Да. Това не са нормални хора.